Здравейте в нашия YouTube канал. Днес ще ви представя един от нашите модели, който е с много голям обхват, т.е. до 1000 метра работи устройството. Подходящ е за ловци, по-точно за гоначи, които ходят на свински лов, понеже обхвата е голям. Комплекта може да работи с един нашийник и с два нашийника, т.е. за едно куче и за второ куче. Ще ви представя. Първата команда е звук, втората команда е вибрация и третата команда е електроимпулс. Устройствата могат да се регулират, т.е. звука може да се променя, вибрацията може също да се променя, електроимпулса също може да се променя. Отделно има LED светлина за вечерно време, ако се загубят животните, кучета, да се види в каква посока са. Също може да се сменя и цвета. В момента само го тестваме. От една втора бутона може да се приключва за другия нашийник, т.е. за второ куче. Също се дава команда звук, вибрация и електроимпулс. На самия дисплей се вижда нивото на батерия, ниво на дистанционно на батерия и всички честоти за командите. Подходящ е както за ловни кучета, така и за домашни любимци. Висок клас, много висок клас, с много добри параметри, IP66 на водостойчивост, един от високите ни класове. Също така имаме и други електронни нашийници, по-бюджетни. Това е хубав електронен нашийник, бюджетен. Този е също един от най-хубавите ни електронни нашийници. Работи до 3 кучета. Също така тук имаме кучегон. Т.е. ако се притеснявате от свободно пуснатите кучета, може да се дистанцирате от тях. Тук е висок клас GPS. Той е и със сток. Може също да се използва за гоначите. Има и GPS и телетак. Т.е. пуска електроимпулс за връщане на кучето в обратна посока. Тук имаме устройства. Тук е комбиниран електронен нашийник за дресировка плюс антилай. 2 в 1. Имаме отделно само антилай, презареждащ с USB. Отделно имаме електронни огради, които може да се заграждат някакъв периметър, кучето да не ги напуска. Имаме както жични, така и безжични